Тази песен е специална за най-мощните момчета на Кърнаре. За Минчо, за Гагата, за Божидар и за Еманеил. Вашите душмани да правят 10 крачки назад, това е мощна фамилия. Приятно слушане. Искам да сте до мене, за другите хичи не ми дреме. Колкото душмани да има, ние сме най-мощната комбина. Искам да сте до мене, за другите хичи не ми дреме. Колкото душмани да има, ние сме най-мощната комбина. Искам да сте до мене, за другите хичи не ми дреме. Колкото душмани да има, ние сме най-мощната комбина. Искам да сте до мене, за другите хичи не ми дреме. Колкото душмани да има, ние сме най-мощната комбина. Капара в ту маре кера, ме обожи дале душмани.